Мога да започна аз. Здравейте, аз съм Влади и сега ще ви представя един проект, по който работим през последната една година с още един колега. Проектът е така българо-американски, в смисъл, че се финансира от щатите и за съжаление не е с отворен код и преди да сте извадили факлите и вилите да ме изгоните от залата, ще кажа, че въпреки, че самия проект не е с отворен код, всичките негови компоненти са open source и е разработен изцяло в тази тематика. Проектът е всъщност платформа за събития. Може би ви се е случило да искате да свършите някакво ваше хоби, примерно да карате колело. Какво трябва да направите във Facebook? Трябва да откриете Facebook група за хора каращи колело, трябва да видите дали съвпада точно във вашия град, дали има такива събития. И изобщо става една фрагментация, не може да намерите това, което ви трябва за определена локация. И така беше построен сайта, че да се фокусира върху картата. И сега тук резолюцията е малка, но по принцип имаме една гигантска карта, която заема почти целия екран. И благодарение на която може да изследвате всички събития около вас. Сега тук сме в момента в района на Сан Франциско. Пропуснах да спомена, това е Single Page Application. Сутринта имаше Ember.js презентация, може би някои от вас са били на нея. Тук съм използвал Backbone.js, като върху него съм написал така един мини фреймворк, който да решава някои обикновени проблеми с Backbone. След това, между другото, има и Angular.js презентация. Мисля, че след Lightning толковете в зала галерия, ако не се лъжа. Така че днес е ден за Single Page. В тази връзка, въпреки че проектът не е open source, от него са произлезли много open source неща. Аз лично имам около 5 проекта, само произлезли като инструменти, с които да си върша работа по този сайт. Сървър е на Node.js, като там ползвам Express MongoDB, клиента използва най-различни технологии, Jade, Less, както каза Backbone, всякакви компоненти от jQuery UI, Bootstrap. Сега, понеже тук не сме ломи с Facebook. Сега какво толкова е сайта, не знам какво се случи. Имаме разни събития, които, както виждате, са с маркиране на картата, но всъщност да отидем малко по-локално в София, да речем. Не. В България. И тук виждаме, има само 2-3 събития, които аз съм въвел, защото по принцип основно системата се използва в Сан Франциско Bay Area, както се нарича. И тук може да видим дори OpenFest. Има събитие. Може да видим Street View, което се поддържа от Google. И там, може би забелязвате, има един маркер. Това също се поддържа от Google. Ако някой да излезе да помаха, може би няма да го видим. Събитията са групирани благодарение на тагове. Таговете са прости ключови думи. От типа на идеята започна с спортове, но може да е всичко. Може да е, както примерно вчера имаше Recycle.bg, или как се казваше това сайтче, или Time Heroes. Може тага да е за благотворителност или за рециклиране, някакво събитие, като по този начин избягваме от това клише, което да е сайт само за колоездачи или сайт само за гребци или нещо такова. Просто да е малко по-дженерик системата. И разбира се имаме юзера, който е основната единица в всяка социална мрежа. Да, това е нашия дизайнер Скот, който е отявлен риболовец. Тук има много интереси негови, но основното, което искам да ви покажа, няма смисъл да ви показвам
толкова много неща, колкото че това е single page application, който веднъж се зарежда, всичко се кешира и няма нужда да ходи постоянно до сървъра, за да сваля UI. До сървъра отива само за да връща данни.